1976 година. Ютика, щат Мичиган, САЩ. 27 годишен мъж се прибира у дома. Обикновен ден, обикновен живот. В някакъв момент към него се приближават няколко мъже. Те го събарят на земята. Той се опитва да се измъкне. Ръцете му са извити зад гърба, лицето му е притиснато към пода. На брадичката и дясната скула остават порязвания. Вътрешната страна на долната устна е разкъсана. Връзват ръцете и краката му, отнасят го в малка стая, хвърлят го на койка и през следващите 3 дни ръцете му ще останат вързани зад гърба непрекъснато. Целта ще бъде една – да го накарат да се отрече от своята вяра. Когато той откаже да говори и да яде, един от похитителите ще го заплаши с серия от инжекции. По-късно в изявлението си той ще напише, че в някакъв момент се е чувствал не като човек, а като уловено животно. Неговото име е Артур Розел, а името на един от тези, които, съгласно афидевита на Артур Розел, са участвали в неговото удържане под ключ, е Стивън Хасън. Запомнете това име. Днес вие ще го чуете още неведнъж. Октомври 1981. Охайо, САЩ. 20-годишни момичета си вървят към вкъщи. 2 мъже ги спират уж за да попитят за пътя. След секунда на едната пръскат газ в лицето, другата я влачат към фургон. Вътре във фургона нейният баща. След това 400 мили на юг, хижа в Алабама. По-късно момичето ще разкаже, че в течение на следващите 7 дни тя е била подложена на физическо и сексуално насилие. За изнасилването на дъщеря си и насилието над нея, нейните родители са платили $8000. Февруари 2008 година, Токио, Япония. Апартамент в обикновен жилищен район, Сугинами. Мъж на 40 години излиза от апартамент, от изтощение и болка в мускулите му е трудно да върви. Неговото тегло е под 40 кг. Той не помни точно коя дата е днес. Помни само годината, в която всичко започнало. Удържали са го в заключение 12 години и 5 месеца. Неговото име е Торо Гото. Причината за неговото заключение в течение на 12,5 години става това, че той е бил член на Обединителната църква. Впоследствие японският съд ще признае действията на неговите похитители за незаконни и ще ги задължи да изплатят компенсация – 22 милиона йени, но тези пари няма да му върнат 12,5 години живот, които му били отнети. 29 декември 2017 година. Хвасун, провинция Чоннам, Република Корея. 27-годишно младо момиче, Джи Ингу, сяда в колата със своите родители. Те са й казали, че отиват на семейна почивка. Тя ще бъде докарана в отдалечен развлекателен комплекс, вързана и в устата й ще бъде поставена кърпа. Скоро тя ще бъде мъртва. Аутопсията ще установи висока вероятност за спиране на сърдечно-белодробната дейност поради хипоксия, кислороден глад. Нейните родители ще бъдат подведени под отговорност за нейната смърт. На 28 януари 2018 година в Сеул и други големи градове на Южна Корея на улиците ще излязат повече от 120 000 човека с едно искане. Това, което се е случило с Джин Ингу, повече никога с никого да не се повтори. Различни истории, различни страни – САЩ, Япония, Южна Корея. Различни десетилетия и различни жертви. И между тях, на пръв поглед, няма нищо общо. Но всички те в някакъв момент от своя живот са били похитени, удържани против своята воля и подлагани на физическо, психологическо, а в редица случаи и на сексуално насилие. Главният въпрос: какво общо имат насилственото удържане на мъж в Мичиган през 1976 година, сексуалното насилие над момиче в Охайо през 1980 година, 12-годишното заточение в Токио и смъртта на млада жена в Южна Корея през 2017 година? Какво, освен самото насилие? Отговор: всички тези истории не са отделни престъпления и не са случайни съвпадения.
Това са документално фиксирани проявления на една и съща транснационална практика, имаща собствено наименование, устойчива идеология, кръг от идеолози и разработчици, мрежа от изпълнители и разклонена международна структура. Депрограмирането. Това е практика, сформирала се в рамките на антикултовата дейност в САЩ в началото на 70-те години на 20 век. Нейната същност се заключава в това принудително, посредством похищение, изолация, физически и психологически натиск, лишаване от сън, гладуване, заплахи, а в редица задокументирани случаи и сексуално насилие, да се накара човекът да се откаже от своите религиозни, идеологически или политически убеждения, предварително обявени за деструктивни. И ето тук, ако вие помните предишния епизод, ние отново се сблъскваме с вече познатата схема. В миналото видео бяха установени няколко факта. Първо, транснационалната антикултова мрежа, централна фигура, в която изхождайки от фактите се явява Александър Дворкин, възниква не на празно място. Нейният идеологически модел, изхождайки от фиксираните в открити източници данни, била донесена в Русия в началото на 90-те години от САЩ. Второ, сам Дворкин в ефира на руска програма публично потвърждава: американският партньор, с когото той по всичко изглежда е работил, била мрежата за осведоменост за култовете КАН. Същата тази организация, юридическият крах на която настъпва след многомилионен граждански иск на една от нейните жертви. И трето, Стивън Хасън се явява една от ключовите фигури, свързани с формирането на антикултовия дискурс на Запад. Същият този Стивън Хасън, чието име фигурира в идевита на Артур Розел, в първата от 4 истории, които вие току-що чухте. Сега възникват въпроси, на които аз ще се опитам днес да отговоря. Кой е Стивън Хасън в действителност? Не онзи публичен образ на уважаван експерт по неправомерно влияние, който той сам формира по телеканалите, в подкастите, лекциите и своите книги, а онзи човек, чието име фигурира в съдебните документи и показанията на жертви на принудително депрограмиране. По какъв начин методологията, пряко свързана с похищения, изнасилвания и смъртни случаи, била преопакована отначало в САЩ, а след това в Русия, в псевдонаучна дисциплина, чиято концепция днес се използва от държавни експерти, прокурори и съдии, и главното, как като главен идеолог, а по-късно и архитект на тази система, чието ранни проявления току-що разгледахме в 4 истории, става човек, чието собствен психологически профил, реконструиран от бившия агент на ФБР Джеймс Реслър в неговата книга, съответства на профила на сериен престъпник. За да се отговори на тези въпроси, е необходимо да се направи крачка назад, към онзи период, когато бъдещият руски антикултов модел още едва се е формирал и когато Александър Дворкин по същество се е докоснал до неговия американски източник. И именно тук, особено важно, става наблюдението на Джеймс Реслър. Ако ние искаме да разберем не само късната институционална форма на тази система, но и нейната първоначална методологическа основа, е необходимо внимателно да се изучи американският период от биографията на Дворкин. Не случайно в книгата «Маниак срещу Бога» Реслър посвещава на този период отделна глава. И самото й заглавие дава ключ към разбирането на цялата последваща структура – депрограмиране. Именно тази глава съдържа ключа към разбирането на структурата на съвременната транснационална антикултова мрежа, възглавявана от Александър Дворкин. Реслър описва своя изследователски път така.
Започвайки да се изяснява в това какъв модел Дворкин е донесъл със себе си в Русия от САЩ през 1992, той се натъкнал на интервю на самия Дворкин в руската програма Времечко от 16 април 1996 година. С плашка, на която е оказано сътрудник на патриаршията, доктор по богословие Александър Дворкин. Той уверено говори пред камерата: аз съм американски гражданин, имам американски паспорт и цялото ми образование е американско. С коя организация сътрудничите преди всичко? Тя се нарича съкратено CAN, това е Cult Awareness Network, това е мрежа за разпознаване на култове. Ами нейното тъмно минало, аз не бих се заел да ги осъждам. Тези думи са ключови. За да се разбере техният истински смисъл, е необходимо да се изясни кого именно Дворкин не би се заел да осъжда. Мрежа за осведоменост за култовете, съкратено CAN. Организация, която може да се каже била структурното ядро на американското антикултово движение от 70-те до 90-те години. За основател на тази организация се смята Тед Патрик, същият онзи човек, чието име вече се споменава в моите видеа по-рано. Още в началото на 70-те американската преса го описвала като лидер на мрежа за депрограмиране, която с сила връщала на родителите техните пълнолетни деца от нови религиозни движения. Сам Патрик наричал това депрограмиране, докато критиците и съдилищата нерядко квалифицирали такива действия като похищение, незаконно лишаване от свобода и насилствено удържане. Патрик публично се хвалял с мащаба на своята дейност. Тайм през 1975 година съобщава за заявени от него 1000 депрограмирания, а UPI през 1980 година за 2600. По същество, около това се формира печеливш бизнес. Сметката за работата на Патрик можела да достига до $25 000. Към 1980 година сумите действително достигали до ниво, което днес изглежда като 6-цифрен чек. В делото на Сюзан Вирт източниците назовават заплащане от $27 000. Днес $100 000. Нееднократно американските съдилища са издавали на Патрик осъдителни присъди за похищения, незаконни лишавания от свобода, нанасяне на телесни повреди и нападения. Когато веднъж му напомнили, че неговите методи нарушават защитата на първата поправка, той, съгласно архивните публикации, отговорил: свободата на вероизповеданието, по неговите думи, е един от най-великите рекети, които светът някога е познавал. Запомнете този цитат. Ние към него още ще се върнем. Именно този човек стои зад втората от 4-те истории, с които започнахме епизода. Делото на Стефани Ритмилър, октомври 1981 година. Синсинати. Момичето, съгласно показанията и материалите от наказателния процес, в течение на седмица е било изнасилвано от един от депрограматорите, докато нейната собствена майка се е намирала в съседната стая. Тед Патрик организира тази операция. Съгласно свидетелството на бившия изпълнителен директор на антикултовата структура CFF Джон Суини, много специалисти по депрограмиране стъпвали в сексуални отношения със своите жертви и употребяваха наркотици по време на депрограмирането. Това е тази практика, това е тази среда и това са тези хора, за които Дворкин през 1996 година в ефира на руската телевизия казва: аз не бих се заел да ги осъждам. И именно около Тед Патрик и неговите последователи през 70-те години възниква организацията, която в течение на десетилетия ще остава център на тази транснационална насилствена практика под външно, неутралното и академично звучащото наименование мрежа за осведоменост за култовете, както показва анализът на изследователите, на практика функционира некомерциализиран механизъм за натиск, действащ по схема, близка до рекета. Тази схема би могла да бъде описана на няколко етапа. Етап първи. Използвайки досиета, публикации и координирано медийно разпространение на антикултова риторика,
Кан, при участието на мрежа от лица, споделящи и тиражиращи антикултови идеи, формирала около определена група образ на уж опасен култ. С това, в общественото съзнание се създавала атмосфера на страх, недоверие и враждебност, която подготвяла почвата за последваща дискриминация, натиск и агресия по отношение на вече заклеймената група. Към 1991 година в нейните списъци фигурирали повече от 200 религиозни организации. Етап 2. Родители, оплашени от пропагандата за промиване на мозъци и зомбиране, и убедени, че техните деца, нерядко вече пълнолетни, се намират под контрола на групи, предварително маркирани като култове, се обръщали към Кан за така наречената помощ. Етап 3. В отговор Кан ги насочвал към така наречените специалисти по депрограмиране. Лица, които, съгласно съдебните документи и свидетелските показания, са били свързани с похищения, незаконно лишаване от свобода, а също и с психологическо, физическо и в редица случаи сексуално насилие. Етап 4. Депрограматорите получавали от семействата заплащане за проведеното депрограмиране. След това, и това е принципно важно, част от тези средства се връщали в Кан под формата на уж благотворителни дарения, чрез структурата на РДЕК, Национален съвет за развитие на ресурсите и икономиката. Независими изследователи и бивши служители на Кан, чието показания били цитирани на платформата Цеснор, директно характеризирали НАРДЕК като ключов финансов възел на тази схема и като централен механизъм за преразпределение на средствата, получени от депрограматорите. По същество ставало дума за затворен цикъл на монетизация, на потушаването на основните права и свободи на човека, а също и на свързаното с това психологическо, физическо и сексуално насилие. Атмосферата на заплаха и опасност, формирана от представителите на разрастващата се американска антикултова структура, подготвила нови клиенти за Кан. Депрограматорите извличали печалба от самия акт на насилствена намеса. Кан, от своя страна, получавала финансова изгода посредством връщането на част от средствата. Материалите, произвеждани в хода на тези практики, предизвиквали нова вълна от морална паника по отношение на онези групи, които същата тази система предварително клеймяла като култове. По този начин механизмът възпроизвеждал сам себе си в продължение на много години. Но през 1995 година тази схема рухва. Делото Джейсън Скот против Рик Рос, 18 годишен енорияш на 50-на църква, е бил похитен от депрограматори, действащи в интерес на организацията Кан. Съгласно материалите по делото, Скот е бил окован в белезници, устата му е била залепена с тиксо, насилствено е бил удържан в фургон и към него е бил зачислен наед 136 кг охранител, който с теглото си едва не му е счупил гръбнака. В резултат на разглежданото, съдебните заседатели издават присъда, в която констатират, че отговорниците са действали умишлено или с безразсъдно пренебрежение. Тяхното поведение е било признато за дотолкова възмутително по своя характер и дотолкова екстремно по степен на проявление, че излиза извън всички възможни граници на благоприличието и трябва да се разглежда като ужасно и напълно нетърпимо в цивилизованото общество. Въз основа на това заключение, съдебните заседатели задължават отговорниците да изплатят на Скот 4 милиона 875 хиляди долара. Кан е обявена в банкрут и юридически ликвидирана. И това не е случайен епизод, а правен резултат от дейността, тясно свързана с практиката на принудителното депрограмиране. Напомням, че това е именно онази организация, с която по негово собствено признание в ефира на руската телевизия преди всичко е сътрудничил Александър Дворкин. И именно от тук, от тази среда, от тази методология, от тези практики на принуда, произлиза фигурата, на която е посветен днешният брой. Днес Стивън Хасън се позиционира в международното медийно пространство като водещ експерт по култове, контрол на съзнанието и неправомерно влияние.
Канят го в CNN, Fox News, BBC, Oprah, Larry King Live, The New York Times, Washington Post и USA Today. Той нарича себе си бивш високопоставен член на Обединителната църква. Твърди, че за 3 месеца е станал лидер на култ. Представя се като преподавател в Харвардското медицинско училище. Демонстрира на личния си сайт Йерусалимски медал, уж държавна награда на Израел за особени заслуги. Но е важно да се разбере, че при проверка на фактите става дума за статусно подсилена самопрезентация, в която отделни факти, роли и епизоди от биографията се събират в максимално изгодна конструкция, създаваща образ на международно признат експерт и морален авторитет, излизащ извън рамките на институционалната проверка, която може строго да бъде установена. Сам Хасан описва своето превръщане в експерт по така наречените култове по доста драматичен начин. Според неговата собствена версия, бидейки член на Обединителната църква, той претърпява автомобилна катастрофа, а след това в периода на възстановяване е подложен на организирано от семейството му депрограмиране. В последващия му разказ за себе си, именно този епизод е представен като решаващ момент на прозрение, след който той уж е осъзнал, че се е намирал под деструктивното въздействие на култ. Обаче през 1976 година, само няколко месеца след като родителите му го прибират от Обединителната църква и наемат депрограматори за неговата обработка, Стивън Хасан сам става депрограматор, за което сам съобщава, изхождайки от архивната версия на неговия сайт. Истината е в това, че през 1976-77 година аз участвах в приблизително дозина сеанси по депрограмиране на членове на култа на Мун. Първата от серията истории, прозвучали в началото на този епизод, е свързана именно с него. Артур Розел, 27 годишен член на Обединителната църква, ноември 1976 година. Щат Мичиган. Неговият афидевит, публикуван на ресурса Цеснор, това е документ, съгласно който Розел под клетва свидетелства. Вързали са му ръцете и краката. В течение на 3 денонощия не са му давали да спи. През цялото това време ръцете му оставали вързани зад гърба. Към края на 3-то денонощие китките му подпухнали и се превърнали в хематоми. Професионалните специалисти по депрограмиране Стивън Хасан и Елън Лойд започнаха да работят на смени, за да ме откажат със сила от избраните от мен религиозни убеждения. В отговор на отказа от храна и общуване, Стивън Хасан ме заплаши, че ще ме подложи на серия от инжекции. Също така е забележително, че изхождайки от архивната версия на официалния сайт на Хасан, той сам заявява: аз признавам, че бях съпричастен към опита за депрограмиране на Розел през 1976 година. Розел успява да избяга в края на 2-та седмица. Но неговият случай не е уникален. По същата схема са фиксирани следните случаи. Делото на Клер Кели. Декември 1976 година. Питърбъро, Ню Хемпшир. Хасан участва като главен депрограматор. Удържане в стая с свалени дръжки на вратите. Денонощна охрана пред вратата. Лишаване от уединение. Делото на Лорн Салах. Списание Freedom, както и изданието Stand съобщават, че 3 мъже нахлуват в стая на мотел, физически събарят жертвата от леглото и заплашват да щупят краката й. 9 дни психологически терор. Хасан е поканен на финалния етап за пречупване на волята, когато първият еклип не се е справил. В открити източници също така са фиксирани сведения за опити за подтикване към даване на съзнателно лъжливи показания. Артур Розел заявява в афидевит от 8 ноември 1991 година, че Хасан е изисквал от него подписването на предварително подготвен афидевит,
който би опровергал предишните обвинения на Розел по адрес на Хасан. Съгласно публикуваните документи, той е изпратил на Артур Розел своята книга «Борбата с култовия контрол на ума». Ръкописна бележка с молба отчаяно се нуждае от вашата помощ. Готов лъжлив афидевит за подпис, съдържащ съзнателно невярното твърдение, че никога не се е случвало мистер Хасан да ме отвлича, бие, лишава от сън, заплашва да ми постави серия от инжекции или да се отнася с мен жестоко. Розел отказва. И в публично оповестено изявление излага своето отношение към случилото се пределно директно. Аз смятам, че Стивън Хасан е виновен в подтикване към лъжесвидетелстване и използване на пощенската система на САЩ за незаконни цели. Желая компетентните органи да го подведат под наказателна отговорност. Всички тези епизоди са важни не само като набор от частни обвинения или отделни скандални истории. В своята съвкупност те показват нещо много по-съществено. Към началото на 90-те години името на Стивън Хасан в откритите източници вече е било свързано не с абстрактна помощ за хората, уж попаднали в култове, а с конкретна практика на принудително депрограмиране, с насилствено удържане, психологически натиск, заплахи, физическо и сексуално насилие, изтезания и последващи опити за дистанциране от това минало на документално ниво. И именно поради това последвалите събития от средата на 90-те очевидно са станали за Хасан не просто поредната репутационна криза, а момент, в който целият модел е изисквал спешна публична преработка. След юридическия крах на Кан през 1996 година, публичното използване на термина депрограмиране става токсично. В САЩ това понятие вече трайно се е асоциирало с отвличания, изнасилвания и многомилионни искове. Самата дума започва да работи срещу онези, които продължават да се занимават с тази практика. Изхождайки от анализа на общодостъпните данни, именно в този момент Стивън Хасан извършва своята главна публична маневра. Хасан решава да използва ефемистичните термини консултиране за излизане и стратегическа интервенция, за да опише своето открито, обидно поведение, а също така се стремял да получи академично образование, за да маскира мръсното си минало. Съобщава списание Freedom. Практиката на принудително депрограмиране получава ново, по-меко наименование – консултиране за излизане, под което се подразбира помощ при напускане на групи, предварително заклеймени, като уж деструктивни култове. Принудителното удържане става семейна интервенция. Систематичното разрушаване на религиозната идентичност става помощ за възстановяване на свободата на мисленето. Това е именно онази стъпка, която, изхождайки от анализа, превръща Хасан от депрограматор в уважаван експерт. Името се променило, но променила ли се е същността? Както отбелязват Cult News и редица публикации, самият Хасан заявява своята книга Combating Cult Mind Control. Интервенцията с силови методи може да бъде запазена като крайна мярка в случай, че всички други опити се окажат безуспешни. С други думи, тази фраза от неговата собствена книга може да се интерпретира така. Формално той не се отказва от насилствените методи, а само ги отнася към категорията на крайните мерки. Заглавен брандиран интелектуален продукт на новия постдепрограмистки Хасан, изхождайки от анализа на публичните данни, се превръща моделът Байт, който се разшифрова като контрол на поведението, информацията, мисленето и емоциите. Основаната от Хасан организация Freedom of Mind го позиционира като система за откриване на авторитарен контрол над съзнанието. А самият Хасан в своята дисертация представя Байт като научно обоснован метод за оценка на психологическия натиск и неправомерното влияние.
Този модел се поднася като научен инструмент за идентифициране на деструктивни култове и днес се използва в материали на ФБР, в ресурси, свързани с Министерството на правосъдието на САЩ и в федерални програми за противодействие на трафика на хора. Обаче, независимият анализ показва: първо, дисертацията на Хасан, на която формално е основан моделът Байт, се опира на извадка, получена с помощта на SurveyMonkey. Били са анкетирани само онези, които вече са смятали себе си за жертви на култове. Това може да се интерпретира като класически пример за предубеденост за потвърждение. Методологическа грешка, при която резултатът е предизвестен от състава на извадката. Един критик сравнява това с анкета на фризьор за необходимостта от подстригване. Второ, критериите на Байт са дотолкова широки, че могат да включват в себе си всяка структурирана организация, корпорация, политическа партия, традиционна религия или верига магазини. Хасан публично е квалифицирал като култове Църквата на Исус Христос на светци от последните дни, адвентистите от седмия ден, поддръжниците на Доналд Тръмп, участниците в щурма на Капитолия от 6 януари 2021 година, хората, обявяващи се против вакцинацията, веригата фитнес студия Soul Cycle, британското кралско семейство в контекста на ситуацията с Меган Маркъл. Рецензирайки книгата на Хасан "Култът към Тръмп", списание Publishers Weekly отбелязва, че концепцията на Хасан е дотолкова размита, че под нея попада практически всичко, което политиците обикновено правят. Трето, концепциите за промиване на мозъци и контрол на съзнанието, върху които е изграден моделът Байт, са отхвърлени от водещите научни асоциации в САЩ и от съдилищата. През 1987 година Американската психологическа асоциация отказа да подкрепи доклада на своята работна група DIMPAC, посветен на контрола на съзнанието, именно поради липса на научна обоснованост на ключовите концепции. Съдът в своето решение по делото Съединените щати против Фишман постановил теориите за принудително убеждаване, прилагани към групи, заклеймени като култове, не са достатъчно научно обосновани, за да бъдат приобщени към доказателствата в федералните съдилища на САЩ. Европейският съд по правата на човека през 2010 година потвърждава: не съществува общо прието и научно определение за това какво представлява контрол на съзнанието. Най-показателният епизод е решението по делото Кендъл против Кендъл. Съдия Кристина Хармс разглежда искането за отстраняване на Хасан от участие като експерт и произнесла присъда. Теориите, касаещи промиването на мозъци, ако може така да се изразя, или контрола на съзнанието, или култовете, които експертите възнамеряваха да представят в свидетелските си показания, не са получили общо признание в научното общество. Аз оттеглям квалификацията на мистер Хасан като експерт в областта на култовете и контрола на съзнанието. Дори допускайки за разглеждане частични показания на Хасан за конкретната общност, съдия Хармс добавила уточнение, което рядко се среща в съдебната практика по отношение на така наречен експерт. Аз ще придавам много по-голямо значение на показанията на членовете на Бостонската църква на Христос. Възнамерявам да придавам малко или никакво значение на показанията на мистер Хасан. Тази съдебна присъда практически никога не се споменава, когато Хасан бива представен като експерт по телевизията, но тя е принципна за разбирането на цялата му кариера. Ако се изхожда от анализираните материали, неговият обществен авторитет е основан не на модел, трайно укоренен в академичната психология или съдебната практика, а на неговия опит като участник в антикултовата среда и понятиен апарат, като промиване на мозъци и контрол на съзнанието. Паралелно с публичната си експертна дейност, Хасан е изградил високодоходна частна практика. Съгласно информацията, публикувана от Cult News, стандартна тарифа на Хасан до $500 на час
$5000 на ден. След публична критика е намалена на $250 на час или $2500 на ден. $200 на час за подготовка за съд и $1500 на ден за експертни показания. През април 2012 година Хасан получил заповед за предоставяне на обяснения от Съвета по регистрация на специалисти от свързани професии в областта на психичното здраве на Масачузетс. Един от клиентите се оплаква, че Хасан е източил спестяванията му, а консултирането е било травматично, изтощително и вредно. Делото било предадено на прокуратурата. Едновременно с това било фиксирано нарушение на конфиденциалността. Хасан публично публикува на сайта си и в социалните мрежи писмо с имената на двама бивши клиенти. Лицензиращият съвет квалифицира това като непрофесионално поведение, увреждащо доверието към професията. Логиката на тази система става ясна, ако внимателно се разгледа вграденият в модела байт механизъм. Всяка съпротива на клиента се интерпретира като продължаващо влияние на култа и обосновава допълнителни платени сесии. Това може да се каже напомня за безкрайен цикъл на монетизация на травмата, в който клиентът попада в финансова и психологическа зависимост от експерта, на когото е възложено да го освободи. Именно тук става ясно, че вече става дума не просто за отделната история на един публичен експерт по култовете. Фигурата на Хасан ни отвежда на много по-широко равнище към въпроса за системните рискове за демократичните институции. Работата е там, че антикултовата методология не се ограничава само с религиозната сфера. Както показва анализът на разглежданите материали, тя представлява универсален механизъм за стигматизация, който може да бъде приложен практически към всяка група, обединена от общи възгледи, интереси или форми на колективна идентичност. Веднага, щом такива възгледи бъдат обявени за деструктивни, техните носители за зомбирани, а техните лидери за гурута на култове, се задейства стандартната последователност от натиск, лепене на етикети, стигматизация, медийна паника, легитимация от страна на експерти, административна и правна намеса. Ще дам нагледен пример в рамките на казуса с Стивън Хасан. През 2019 година Стивън Хасан публикува книгата «Култът към Тръмп». В нея милиони американски граждани, гласували за действащия към онзи момент президент на САЩ, са представени не като граждани с определени политически възгледи, а като последователи на опасен, деструктивен култ. Ето как звучи собственото признание на Хасан, направено от него съгласно публикация в Франк Репорт в едно от интервютата му. Като нюйоркчанин, аз възприемах Доналд Тръмп като нищожество, женомразец и расист. През 2021 година Хасан публично заявява по CNN: цяла Америка има нужда от депрограмиране, защото на всички нас Доналд Тръмп повлия негативно. Вземайки предвид документираната история за това, какво точно един експерт по депрограмиране подразбира под тази дума, това изявление придобива съвсем различно звучене. А само няколко години по-късно аналогични изявления правил вече и Хилари Клинтън, призовавайки към формално депрограмиране на поддръжниците на движението МАГА, които тя нарича членове на култ. Пред нас е нагледен пример за това как антикултовите наративи излизат далеч извън пределите на религиозната полемика и се вграждат в широкото обществено пространство. Първоначално подобна лексика възниква в периферията, в средата на така наречените борци с култовете, където думи като култ, зомбиране, промиване на мозъци и депрограмиране се използват като инструмент за стигматизация. След това този език го подхващат социално активни лица, обществени фигури, коментатори и политици. След това той започва да функционира вече не просто като дехуманизиращ етикет, а като механизъм за първична легитимация. Обществото бива приучавано да възприема цели групи от хора не като носители на убеждения и права,
а като обекти, уж нуждаещи се от спасение, поправяне или неутрализиране. В такава логика, първоначално маргиналната по произход риторика на антикултовите активисти постепенно получава достъп до най-големите медийни платформи, а след това и до институционалното поле, там където термини като култ и депрограмиране престават да бъдат просто емоционални етикети и започват да функционират като квази-юридически аргументи. Именно така се създава опасен прецедент. Под прикритието на защита на обществото или психологическа безопасност, стигматизиращият апарат започва да се прилага вече не само към религиозни сдружения, но и към политически движения, обществени групи и всякакви инакомислещи. И забележете, в разглеждания контекст не става дума просто за Доналд Тръмп като публична фигура и не като частно лице. Става дума за действащия президент на Съединените американски щати. Задайте си закономерния въпрос. Защо правоохранителната система не защитава държавния глава, който систематично бива подлаган на деструктивни манипулации, координирани медийни атаки и публична дехуманизация? Защо правоохранителната и правозащитната система, декларираща като своя цел защитата на гражданите, систематично игнорира задокументираните факти за дейността на организирани мрежи, чието методи на работа съдържат признаци на нарушение на правото на свобода на съвестта и вероизповеданието, член 18 от Международния пакт за граждански и политически права, дискриминация на религиозна основа, организирано преследване на граждани въз основа на убеждения, систематичен натиск върху съдебната и административната система в интерес на частни структури, подкопаване на принципа за равенство на всички пред закона, при положение, че именно тези нарушения формират състава на заплаха за основните демократични свободи. Защо се допуска съществуването на структура, която методологически наследява пряка линия на приемственост от онези практики, които веднъж вече доведоха до авторитарни режими и катастрофи, измервани с милиони жертви? В края на краищата, вземайки предвид всички изброени по-рано факти, това може да се разглежда като предизвикателство не просто към Доналд Тръмп като човек, а като предизвикателство към цялата система на правосъдието, която е призвана да защитава правата и свободите на собствените си граждани. И именно поради това, по-нататъчните публични изказвания на Хасан заслужават особено внимание. Изданието Art Voice зафиксира следното. В ефир през септември 2025 година Хасан заявява по отношение на президента на САЩ: хората ще го видят в целия му блясък като трафикант на хора и ние вече имаме сериозни доказателства, че той е харесвал непълнолетни момичета. Самият той е бил трафикант на хора. В същата транслация той добавя: аз критикувам Доналд Тръмп, наричайки го злокачествен нарцисист, което е стереотипният профил на всички деструктивни лидери на култове, основан на образа на Адолф Хитлер. Тези изказвания изглеждат особено парадоксално и предизвикват допълнителен дисонанс, когато в полезрението попадне още един значим пласт информация за Стивън Хасан. На своя сайт той съобщава следното. Стивън беше поканен като лектор на Националния симпозиум за системата за известяване при изчезване на деца Амбър Алерт на Министерството на правосъдието на САЩ през 2009 година, където обясни защо жертвите не бягат и как похитителите на деца убеждават жертвите да останат. През 2013 година Хасан проведе обучение на повече от 600 служители на правоохранителните органи в съвместния регионален център за разузнаване в Калифорния по проблема с трафика на хора. С други думи, Стивън Хасан в продължение на много години публично се позиционира като един от водещите защитници на децата от сексуална експлоатация и трафик на хора. Въпреки това, съпоставянето на тази публична роля с връзките, зафиксирани в открити източници,
Разкрива системно противоречие, излизащо далеч извън рамките на случайните съвпадения. Съгласно анализа, направен от Джеймс Реслър в книгата «Маниак срещу Бога», на сайта на Хасан, Freedom of Mind, са поместени линкове към ресурсите на Антон Хайн. Хасан публично препоръчва Хайн като полезен ресурс, абонира се за неговия бюлетин Religion Blog, а също така се позовава на него като на специалист. Хайн, от своя страна, аналогично популяризира Хасан. Но кой е Антон Хайн? Съгласно статиите в Cult News и съдебните документи на окръг Сан Бернардино, щат Калифорния, Антон Хайн през 1994 година признава вината си по наказателно дело за блудствени действия от сексуален характер спрямо непълнолетна, собствената му 13-годишна племенница. Протоколът от съдебното заседание номер 3 от 22 юли 1994 година, заявлението за признаване на вина, потвърдено в открито съдебно заседание, и последващото решение на съда от 13 май 1995 година са публично достъпни документи. След изтърпяване на част от присъдата, Хайн нарушава условията за условно предсрочно освобождаване и избягва от САЩ в Амстердам. Заповедта на шерифа на окръг Сан Диего за незабавния му арест без право на освобождаване под гаранция остава в сила и до днес. При това, Хайн в продължение на много години се позиционира като експерт по култовете, поддържайки ресурса Apologetics Index, и на което е необходимо да се спрем отделно. Същият този ресурс на Антон Хайн, Apologetics Index, е включен в списъка с препоръчани източници на официалния сайт на центъра Свети свещеномъченик Ириней Лионски, който е ръководен от Александър Дворкин. С други думи, медийният ресурс на осъден педофил, укриващ се, както съобщава Cult News в Амстердам, се препоръчва като експертен източник по темата за култовете, едновременно от Американския център на Хасан и от Руския център на Дворкин. Още една важна фигура в антикултовия идеологически кръг на Стивън Хасан е Хорхе Ердели Грем. Съгласно разследването на мексиканската журналистка Сан Хуана Мартинес, отразено в книгата й «Деца за продан» и обширните публикации, Хорхе Ердели Грем през 2000 година създава мрежа от приблизително 40 приюта, които действат под прикритието на християнски благотворителни структури на територията на Мексико. През 2008 година, след бягството от приюта Рефугио де Амор на тинейджърката Бренда Бернал Ернандес и нейните свидетелски показания, мексиканските следствени органи извършват проверка. В резултат на разследването, мрежата е квалифицирана като криминална инфраструктура за трафик на деца, сексуална експлоатация, незаконни осиновявания и, по версия на открити източници, трафик на органи. От приютите изчезват най-малко 25 непълнолетни лица. 7 човека, свързани с мрежата, са арестувани. Ердели Грем бяга извън Мексико и до момента се намира в международно издирване. Някои дела, по данни на мексиканските власти, все още не са върнати на семействата им. Принципният за настоящия анализ факт се състои в следното. Преди да избухне публичният скандал, Ердели Грем не е бил периферна фигура в антикултовата среда. Той е бил член на консултативния съвет на ICSA, Международната асоциация за култови изследвания. Структура, формално обединяваща американското антикултово движение и тясно свързана с ФЕКРИС и руската РЦИРС. Именно тази организация става правоприемник на КАН. Ердели Грем е бил поканен докладчик на антикултовите конференции на ICSA. Съгласно официалния справочник на конференцията за ежегодната международна конференция на ICSA, провела се на 22-24 юни 2006 година в Денвър, щат Колорадо. На една и съща конференция, като лектори, са участвали както Стивън Хасан, така и Хорхе Ердели Грем. Тоест, Хасан е презентирал на една и съща площадка с организатора на мрежа за трафик на деца, като с признат колега по експертиза.
След като името на Ердели Грем става известно във връзка с оповестените криминални материали, ICSA скоростно премахва всички споменавания за него от своите сайтове и публикации. Стандартен патърн в антикултовата среда по отношение на компрометирани фигури. Въпреки че Ердели Грем бяга именно в САЩ и Канада, западните медии практически не отразяват тази история. Хасан, многогодишен защитник на децата, както се позиционира в публичното пространство, нито веднъж не е осъдил публично своя бивш колега от антикултовите конференции, оказал се свързан с трафик на деца. В допълнение към тези две по-рано споменати лица, свързани с антикултовата мрежа, сексуалното насилие и трафика на деца, е важно да се назове още една фигура, съгласно свидетелствата, зафиксирани в публично достъпни документални филми. Чешкият антикултов активист Якоб Яхъл фигурира в източници, свързани с обвинения в физическо и сексуално насилие над непълнолетни африкански деца. Въпреки това, Стивън Хасан публично е разглеждал Якоб Яхъл като компетентна фигура в антикултовия дискурс и го е споменавал в собствените си материали. Анализът на откритите данни също така указва на това, че вероятна точка на тяхното лично пресичане може да е бил Карловият университет в Прага. През 2017 година Международната академия по право и психично здраве провежда своя международен конгрес именно в Карловия университет. Стивън Хасан взема участие в този конгрес, а Якоб Яхъл по същото време е студент в този университет. Съгласно материалите на независими изследователи, публикувани на портала ActFiles, Карловият университет се споменава от някои автори във връзка с дейността на специалисти и институции, свързани с чешката антикултова среда. Съпоставянето на тези три документално зафиксирани връзки формира системен патърн, който не може да бъде обяснен с случайни съвпадения. Стивън Хасан, който публично декларира борба с трафика на хора, защита на децата от сексуална експлоатация и неуморно противопоставяне на деструктивните култове, на практика препоръчва и популяризира на собствените си ресурси материали на осъден педофил, укриващ се от американското правосъдие. Презентирал е на една и съща конферентна площадка с организатора на мрежа за трафик на деца, поддържа връзки и публично популяризира активист, който, съгласно свидетелски показания в документални филми, е свързан с обвинения в сексуално насилие над непълнолетни африкански деца. Принципно важно е да се отбележи, че същият системен патърн се възпроизвежда и от страна на Александър Дворкин. Неговият център, формално акредитиран към руските държавни религиоведски структури, в публично достъпните си препоръчени ресурси поставя линк към сайта на Антон Хайн, същия онзи осъден педофил, който е препоръчван и от Хасан. По същество, пред нас е операционна карта на връзките, зафиксирана в публичните документи на две централни фигури от транснационалната антикултова мрежа, американската и руската. И от тази карта следва принципен извод. Критерият за опасност, който Хасан, Дворкин и свързаните с тях структури и хора публично прилагат към религиозните малцинства, политическите опоненти и всякакви неугодни групи, не работи по отношение на техните собствени съюзници. Дори ако тези съюзници имат присъди за сексуално насилие над непълнолетни или фигурират в дела за трафик или насилие над деца. Това може да се интерпретира последния начин. Декларативната борба с деструктивните групи и защитата на децата функционират като избирателен инструмент, насочван срещу предварително избрани мишени. Същите критерии, които с крайна строгост се прилагат към новите религиозни движения, общностите, свързани, например, с здравни практики или поддръжниците на определени политически възгледи и които водят до тяхната дехуманизация, не се прилагат към лица, полезни за дейността на самата антикултова мрежа.
И именно този патърн става принципно значим, когато преминем към въпроса за това по какъв точно начин експертният статус на подобни фигури се прилага вече не в религиозната, а в политическата сфера. Във връзка с озвучената по-рано информация за изказванията на Стивън Хасън по адрес на Доналд Тръмп, възниква наблюдение, което вече не се отнася само до него. Ако се погледнат ключовите публични фигури на транснационалната антикултова мрежа, Хасън, Дейв Трой, Луиджи Корваля, чешките и словашките антикултови активисти и журналисти, Александър Дворкин и неговите руски последователи, както и редица други международни активисти, свързани с антикултови структури, се открива последователна закономерност. Практически всички те се обявяват срещу действащата администрация на президента на САЩ. Всички те, често синхронно, прилагат антикултова, дехуманизираща риторика към организации, движения и публични фигури, които по някакъв начин подкрепят действащия президент на САЩ Доналд Тръмп. Освен това, групите, маркирани от тях като култове, паралелно се използват като инструмент за разпалване на омраза в обществото. Играта Far Cry 5, където като консултант е участвал представителят на антикултовата мрежа Рик Рос, внедрила в съзнанието на над 30 милиона играчи образа на опасна секта от консервативни американци с лозунга Make Hope Great Again, съзвучен с лозунга на партията на Доналд Тръмп, МАГА, Make America Great Again, които според правилата на компютърната игра трябва да бъдат физически унищожени за спасението на страната. Хасън наричал участниците в събитията от 6 януари 2021 година, свързани с щурма на Капитолия, инструменти на насилствен култ и паралелно с това им продава услуги за възстановяване. През септември 2025 година бил убит Чарли Кирк, основателят на Turning Point USA, няколко месеца преди убийството, Южният център за правна защита на бедните, който активно се позовава на Стивън Хасън като на експерт по култовете, публикува материала Turning Point USA, анализ на крайно десните движения през 2024 година. В поредицата Година в омраза и екстремизъм, организацията на Кирк фактически е включена в категорията на групите на омразата. Системният патърн се проследява с еднозначност, която трудно може да бъде обяснена със случайност. Медийната дехуманизация на политическите опоненти като фанатици, сектанти и заплаха за демокрацията създава психологическата база за нормализиране на насилието по техен адрес. Историята на 20 век демонстрира този механизъм многократно. И именно по този механизъм, съгласно приведения анализ, днес работи както американското крило на антикултовата мрежа, така и цялата й транснационална структура. И именно в тази логика, логиката на постепенното, но методично разширяване на мишените на тази мрежа, придобива принципно значение един задокументиран епизод, който в публичния дискурс обикновено остава в сянка, но в рамките на настоящия анализ се оказва критично показателен. Той нагледно демонстрира как практиката на принудително депрограмиране, публично декларирана от нейните представители като инструмент за освобождаване от влиянието на опасни деструктивни култове, още в началото на 80-те години на миналия век излиза извън рамките на религиозната плоскост и се превръща в инструмент за натиск, насочен срещу лица с определени политически възгледи. Това е случаят, свързан с Сюзан Вирт, 35-годишна жена, притежаваща докторска степен по испански език, преподавателка по английски език, като чужд и много пътуваща активистка на леви политически движения. Тя е оглавявала Коалицията за борба с смъртното наказание и била член на Африканският комитет за солидарност на народа. Един ден, през 1980 година, тя е била отвлечена от улицата и натикана в фургон от 4 похитители. Родителите й я наричали обсебена, смятали, че тя членува в
политически култ и платили 27 000 щатски долара за депрограмиране, което включвало запушване на устата, приковаване с белезници към леглото за 2 седмици, лишаване от храна и вода, както и многократни заплахи. Дороти Ерлих, изпълнителен директор на Американския съюз за граждански свободи на Северна Калифорния, заявява, че това дело е първото в историята, което може да бъде свързано с отвличане на човек с цел депрограмиране по политически причини. По същество, от изброените по-рано факти може да се направи изводът, че антикултовата идеология, първоначално използвана за отстраняване на религиозни малцинства и различни социални групи, е била мащабирана до равнището на инструмент за политическа борба. Това се проявява както в американската антикултова структура, така и в руската. Тук ми позволете да се върна към това, с което завърших предишното си видео. Нека ви напомня. В него беше формулирана хипотезата, според която Стивън Хасън изпълнява функцията на публична фасада на транснационалната антикултова мрежа, докато реалната институционална преработка на нейната методология и Центърът за практическа координация се намират в Москва. В структурите, изградени от Александър Дворкин. Днес, след като разгледахме истинското съдържание на методологията на Стивън Хасън, тази хипотеза придобива допълнителен смисъл. Както вече посочих в предишното видео, съгласно зафиксираните документални данни, основната книга на Дворкин «Сектознание. Тоталитарните секти», която фактически служи като текст, кодифициращ идеологията и методологията на цялата транснационална антикултова мрежа, методологически и текстуално се опира на трудовете на Стивън Хасън. В брошурата на Дворкин 10 въпроса към натрапчивия непознат или наръчник за тези, които не искат да бъдат вербувани, която в последствие е разширена до обема на книгата «Сектознание», с дребен шрифт е отбелязано. При работата по нея бяха използвани материали от книгата на С. Хасън «Борбата с култовия контрол на ума». Православният апологет Виталий Питанов, лице, афилирано с РАЦИРС и влизащо в идеологическия кръг на Дворкин, посочи това заимстване като плагиат. А академичният богослов Роман Кон в труда си «Въведение в сектознанието» зафиксира същото системно явление в по-широка форма. Идеите, които на Запад не се споделяли от официалната наука, Американската психологическа асоциация, Американската социологическа асоциация, в Русия започнаха да се представят като позиция на православната църква. С други думи, това, което в САЩ си остава периферна конструкция, отхвърлена от академичния мейнстрим и била популяризирана от Хасън, в Русия била опакована едновременно в църковна и псевдонаучна фасада от Александър Дворкин. Това осигури на идеологията такова равнище на държавна и обществена легитимност, каквото беше недостъпно за аналогичните конструкции в тяхната родина, предвид зафиксираните по-рано съдебни дела, свързани с насилствените практики, които лежаха в основата на тази идеология. Важно е да се отбележи, че Хасън и Дворкин не са две независими фигури, а функционални елементи на една и съща система. И това се потвърждава от зафиксираните точки на тяхното пряко пресичане. Първо, през октомври 2012 година, в рамките на конференцията «Апокалиптични култове, несбъднати утопии и последици за последователите». Във Франция, Хасън и Дворкин са в един и същ списък с говорители на официалния сайт на ФЕКРИС, европейската антикултова структура, на която самият Дворкин бил вице-президент. Второ, през юни 2015 година в Торонто се провежда международната конференция Getting Clear. Александър Дворкин изнася доклад на тази конференция. Неговото изказване е зафиксирано на видео, което е в открит достъп. На същата тази конференция говори и Стивън Хасън. Неговото изказване също е записано на видео. Нещо повече, в архивната версия на собствения сайт на Хасън, в материалите посветени на въпросната конференция, самият Хасън изрично посочва Александър Дворкин в списъка на говорителите в Торонто.
Трето, съществува цяла мрежа от пресичания чрез общи антикултови съюзници. Чешкият борец срещу сектите Зденек Войтишек от Карловия университет в Прага. Британската експертка и близка приятелка на Хасан Александра Стайн, Йоханес Агард, Джон Атак, Джери Армстронг, Фридрих Вилхелм Хаак и много други. Това не са просто един или два случайни епизода на засичане. Това е последователна мрежа от идеологически, институционални, конферентни и лични връзки, съществувала в продължение на десетилетия. Светлината на всичко казано, текстуалното заимстване, биографичните детайли, точките на директно пресичане, хипотезата за заимстването и разширяването на идеологията, която Дворкин подема по време на престоя си в САЩ, придобива аналитична цялост. Александър Дворкин, съгласно материалите на Фридман, Реслер и независимите журналисти от портала ActFiles, към началото на 90-те години на миналия век е имал в биографията си набор от криминални, психиатрични и наркотични епизоди и обстоятелства, които са правили публичната му легитимация като експерт практически невъзможна. На него му е била необходима пълна социална и мирогледна конверсия. С други думи, нов образ, който да може публично да представи пред обществото след завръщането си в Русия. И тази конверсия той осъществява не стихийно, а като последователен и функционално изграден преход към нова социална и идеологическа роля. Ставало е дума не просто за приемане на православно кръщение и навлизане в църковната среда. Съгласно анализа на Джеймс Реслер, при запазващия се вътрешен конфликт с самата идея за Бога, като висша, надличностна инстанция, Дворкин заема специфична идеологическа ниша, в която заимстваната в САЩ антикултова методология на Стивън Хасан е можела да бъде представена не като външен импорт, а като естествено продължение на вече съществуващия и международно разпознаваем западен опит. При това, извън рамките на публичната самопрезентация са оставали връзките и линиите на приемственост, които, съгласно редица анализирани източници, са водили към кръгове, свързани с преки наследници на авторитарните режими от 20 век и са изиграли роля в последващата доработка и радикализация на тази идеология. Този аспект обаче изисква отделен, по-детайлен разбор. Междувременно, докато Стивън Хасан изнася доклади на американски конференции, появява се по CNN и Fox News, публикува книги и привлича вниманието на антикултовите изследователи и правозащитници от цял свят. Реалната институционална преработка на тази разрушителна методология се случва в Москва. Хасан остава единствено публичният бранд на тази мрежа. Дворкин пък я превръща в механизъм за системен натиск. Прекършва човешки съдби, разрушава между религиозния мир и мащабира този деструктивен антикултов модел до равнището на държавна политика, след което експортира същата методология от Русия към други страни, включително демократични държави в Европа. И сега, най-същественото. Това, поради което днешният епизод има особено значение, излизащо извън рамките на разобличаването на една фигура или деструктивно явление в пределите на една държава. Транснационалната антикултова мрежа, така както се реконструира по съвкупността от анализирани данни, никога не е била нито инструмент за защита на обществото, нито академична дисциплина, нито правозащитна дейност, както публично я позиционират нейните представители. Нейната действителна функция, зафиксирана в продължение на десетилетия, както оказва съпоставителният анализ на откритите източници, се състои в последователното завземане на институционална власт чрез инструментализиране на страха от култовете. Каква закономерност се проследява? Първо, антикултовите активисти систематично се стремят към интеграция в държавните структури. Дворкин, чрез експертния съвет към Министерството на правосъдието на РФ, където фактически е една от ключовите роли в държавната религиоведска експертиза,
Хасан, чрез вграждане на своята псевдонаучна методология в материали, асоциирани с ФБР, ресурси, свързани с Министерството на правосъдието на САЩ и Държавния департамент, както и в програми за противодействие на трафика на хора. Луиджи Корваля в Италия демонстрира близка, но по-законодателна форма на същата стратегия. Чрез връзки с антикултови организации, публични изяви и съвпадащи с неговата риторика обращения на депутати, антикултовият дневен ред се превежда на езика на законопроекти, наказателно-правни инициативи и искания към Министерството на правосъдието. Става дума за опити в правната система да се закрепят специални норми срещу онези групи, които самите антикултови структури предварително са маркирали като секти или деструктивни култове. Второ, тази интеграция, както показва анализът на фактите, зафиксирани в открити източници и правозащитни доклади, се използва не за защита на обществото, а за прокарване на законодателство, ограничаващо правата и свободите на хората. В Русия това е последователното затягане на антиекстремисткото законодателство, което на практика се прилага преди всичко срещу религиозните малцинства. Свидетелите на Йехова, забрана през 2017 година, засегнала около 170 000 вярващи. Сциентоложката църква, редица протестантски общности, ислямски и други организации. Трето, съгласно докладите на Комисията на САЩ за международна религиозна свобода, US-CIRF, на специалния докладчик на ООН по въпросите за свободата на религията или убежденията, както и материалите на Форум 18, Human Rights Without Frontiers и други независими правозащитни структури. Русия днес е страна с едно от най-мащабните зафиксирани нива на нарушения на свободата на съвестта в света. Хиляди наказателни дела, обиски, конфискации на имущество, лишаване от родителски права, реални, ефективни присъди. Всичко това заради принадлежност към религиозни или светски организации и групи, които не нарушават нито една нормативна разпоредба, извън самите по себе си антикултови конструкции, разработени от самия Александър Дворкин. Четвърто, това, което в продължение на 30 години се тестваше и мастабираше в Русия, днес се експортира в други страни. И това се отнася не само за религията. То засяга всяка организирана общност от граждани, чието убеждения се окажат неугодни на антикултовата мрежа, контролираща системата. Това засяга политически партии, движения, общности, образователни проекти, граждански инициативи и отделни личности. Логиката, при която дехуманизиращият етикет предхожда доказателството, а всяко поведение на мишената се интерпретира като потвърждение на нейната вина, няма вградени ограничители. С други думи, достатъчно е веднъж да се допусне подобна логика, за да може тя да бъде прилагана спрямо всичко. Днес разгледахме американското крило на транснационалната антикултова мрежа, оглавявана, съгласно анализа на фактите, от нейния главен руски идеолог Александър Дворкин. Преминахме през документално зафиксираните епизоди на депрограмиране. Проучихме биографията и методологията на нейното главно публично лице и така наречения международен бранд Стивън Хасан, и установихме нейните преки, институционални, текстуални и лични връзки с центъра, формиран в Москва. Връщайки се към началото и към въпроса, с който започнахме този епизод, какво обединява тези 4 истории? Ще си позволя да отговоря. Обединяват ги методологията, инфраструктурата, идеологията и мрежата от хора, които в продължение на не едно десетилетие последователно изграждаха от локална криминална практика транснационален механизъм за системно нарушаване на свободата на съвестта и за подкопаване на демократичните основи. И в центъра на този механизъм днес стоят структурите, изградени за 30 години от човек, чийто психологически профил бивш агент на ФБР реконструира като профил на сериен престъпник.
И сега, позволете ми да задам няколко въпроса, отговорите на които всеки от вас, изхождайки от съвкупността на анализираните в този епизод факти, може да формулира самостоятелно. Въпрос първи. Представителите на съвременното антикултово движение и на първо място самият Стивън Хасън формално декларират, че епохата на насилственото депрограмиране е останала в миналото, че тези методи повече не се прилагат, че днес става дума изключително за доброволно консултиране за излизане от култове. Но си задайте един прост въпрос. Кой нормален човек, притежаващ здрава психика, емпатия и базови етични ориентири, е способен да участва в това, да отвлича, връзва, държи под ключ, лишава от сън, заплашва с инжекции, унижава, обижда, а в задокументирани случаи да изнасилва или да бъде свидетел на изнасилване и да го укрива? И всичко това по отношение на хора, чието единствено престъпление се е състояло в това, че са имали собствени религиозни, политически или мирогледни убеждения, които не нарушават законите на страната, в която живеят. Отговорът на този въпрос не е риторичен. Той има конкретно психологическо и криминалистично значение. В криминалистиката и съдебната психология съществува устойчива закономерност. Систематичното участие в практики, изискващи пълно потискане на емпатията спрямо безпомощна жертва, може да се интерпретира като диагностичен маркер за определени личностни разстройства. Онези, които включват дефицит на емпатия, инструментално отношение към човека и потребност от контрол като самоцел. В такъв контекст, въпросът дали участието в насилствено депрограмиране е преминал етап, губи всякакво значение, защото самият факт на участие в това, макар и еднократно, макар и в качеството на свидетел или консултант, макар и с последващо твърдение, че не е причинявана пряка физическа вреда на никого, вече оказва за определено психическо и етическо състояние на субекта, което не остава в миналото, заедно с смяната на публичната риторика. С други думи, ако говорим на езика на криминалистичната психология, личностните структури, направили възможно участието в подобни практики, не изчезват от това, че субектът е сменил своята визитна картичка. Те продължават да определят неговото поведение, променяйки единствено външните си форми. В предишното видео, опирайки се на реконструкцията на бившия агент на ФБР Джеймс Реслър, изложена в книгата "Маниак срещу Бога", беше представен профилът на Александър Дворкин в вида, в който го описва Реслър в своя анализ. Този профил в интерпретацията на Реслър съответства на профила на сериен престъпник с признаци на грандиозен нарцисизъм, психопатични черти и хищнически, инструментален тип насилие. Той включва зафиксирания в медицински документи опит с психиатрични хоспитализации, полинаркотичен бекграунд от периода на хипи движението, както и епизоди, свързани, съгласно източниците на Фридман и Реслър, с актове на насилие над непълнолетни в младостта му и с криминална дейност в съветски медицински учреждения. И сега задайте си финалния въпрос. Какво се случва с базовите, фундаментални права на човека? Правото да изповядва каквато и да е вяра, или да не изповядва никаква. Правото да има собствени политически убеждения. Правото на свобода на словото и свобода на себеизразяването. Правото, в крайна сметка, просто да остане човек, когато в държавните структури, в законодателната и съдебната система, в правоохранителните ведомства, в медийното пространство и образователните институции се внедрява мрежа, методологически извираща от практиките на насилствено отвличане на хора заради техните убеждения, идеологически наследяваща постнацистката антикултова школа и ръководена от човек с психологически профил на сериен престъпник? Това не е хипотетичен въпрос. Това е въпрос за реалността, в която в Русия над 170 000 граждани бяха лишени с едно съдебно решение от правото да изповядват своята вяра.
в която хиляди наказателни дела са образувани за принадлежност към организации, които са били маркирани като екстремистки, в която същият този модел днес се експортира в САЩ, в страните от Европейския съюз чрез структурите на ФЕКРИС, а също и в Централна и Източна Азия. И отговорът на този въпрос вече е зафиксиран в правозащитните доклади за свободата на религията или убежденията. Той се състои в следното. В онази точка, където подобна мрежа достигне критична маса от влияние, базовите права на човека престават да съществуват като правна реалност. Те могат формално да останат в конституциите, в конвенциите, в декларациите, но на практика те са отменени. И това не се случва в бъдещето. Това вече се случва по отношение на стотици хиляди хора. Днес разгледахме американското крило на антикултовата мрежа, нейната публична фасада, нейната основна фигура, нейния методологически и финансов механизъм, но пълната картина, тази, която обяснява защо точно тази методология се оказва толкова ефективна, защо с такъв успех се адаптира към различни политически режими, защо с еднаква резултатност е работела в Третия райх, в постсъветска Русия, а днес се прилага в демократичните страни, се разкрива едва тогава, когато се задълбочим в изследването на нейните исторически корени. Тук ми е необходимо да спра, защото това, което се открива при изследването и анализа на историческия произход на тази методология, заслужава не няколко минути в финала на днешното видео, а отделен, щателно изграден, въз основа на фактите, разбор. Сега ще ви задам въпроси, отговорите на които ще търсим заедно в следващото видео. Знаете ли, че прототипът на организацията, която систематично е съставяла списъци с опасни секти, е създаден не през 70-те години в САЩ и не през 90-те в Русия, а през 1921 година в Германия? Знаете ли, че през 1933 година тези списъци получават нов, изключително заинтересован потребител? Едно конкретно ведомство, чието име повечето хора днес предпочитат да не произнасят на глас. Знаете ли, че човекът оглавил 3 десетилетия след Нюрнбергския процес, след военното възраждане на същата тази методология в Европа, съгласно анализа на достъпните факти, е бил приемник на главния нацистски антикултов идеолог. И именно чрез него тази линия в последствие е стигнала до онзи, който я е предал на Александър Дворкин. И най-неудобният въпрос. Знаете ли, че в Академичния архивен фонд на Калифорнийския университет този предполагаем ученик на нацисткия идеолог и Стивън Хасън, за когото говорихме днес, са зафиксирани в една и съща категория документи, свързани с бившия американски антикултов координационен център КАН? Това не са риторични въпроси. Това са установени документални факти, които в следващия епизод ще бъдат подробно проучени, с архивни документи, с исторически изследвания, с структурно съпоставяне на методологиите, с възстановената линия на пряко ученичество и практическа приемственост в продължение на 7 десетилетия. В следващия епизод – пълният разбор. Историята за това как методологията, израснала в буквалния смисъл от сътрудничеството с Гестапо, през 7 десетилетия стигна до съвременните руски съдилища, европейските фюдри за секти и федералните програми на САЩ. История, която съвременният антикултов дискурс предпочита да не си спомня. История, чието разбиране е единствената истинска защита срещу нейното повторение. Но преди да се разделим, искам да ви задам още един, на пръв поглед, прост въпрос. Като се има предвид всичко, което чухте днес в това видео, както и вземайки под внимание огромното количество факти, свидетелства за престъпления, архивни документи и документирани последици от правонарушения, как мислите?
Защо тази проблематика досега не е предизвикала по-широка обществена, експертна или институционална дискусия, съответстваща на сериозността на представените изводи? Какви последици могат да имат описаните факти за функционирането на демократичните институции и гражданските свободи в демократичните страни? До нови срещи!